училища от цялата страна се включиха в инициативата Европейски ден на спорта в училище. По покана на ръководството на основно училище Петко Каравелов, екип на TVSAT.com стана част от спортното събитие. Европейският ден на спорта в училище се осъществява в последния петък на месец септември. През тази година денят се отбелязва на 27 септември. В България тази инициатива от 2014 година се координира от Сдружение БГ Бъди активен. Сред включилите се училища е и Петко Каравелов в Асеновград. Ние се включваме за втора поредна година, 2019, тази е втора поредна година. Всъщност не е поредна, заради COVID да имаше малко пауза и сега сме щастливи да можем да се включим пак. Децата цяла седмица се провеждат турнири и днес ще бъдат финалите на Бъди активен, футбол момчета 5 А и Б клас, 6 А и Б класове, 7 Б и В класове и народна топка момичета 5 Б и Г клас, волейбол 6 А и 6 Б класове и пак волейбол 7 В и 7 А класове. Това са финалите. Идеята е да се популяризира спорта и децата да бъдат активни, защото спорта това е здраве. Важно е, особено в днешно време, да се инициират такива активности и децата да се запознати с ползата от спорта. Искам да благодаря на всички колеги, които с удоволствие подкрепиха тази инициатива и благодарение на тяхната активност и ние се включихме в Бъди активен. В спортната инициатива на Асеновградското училище се включи клуб Тифо Денс с демонстрация на канго джъмп и спортни танци от възпитаници на училището, които тренират тези спортове. Защо се включват в спортното събитие? Спортуват ли и какво им носи спорта? На тези въпроси пред камерата отговориха част от възпитаниците на основно училище Петко Каравелов. Аз харесвам спорта и спортът е здравето, което всяко дете или един възрастен се нуждае от него. Спорта ми харесвам да играя, важно е за здравето и това е. А ти спортуваш ли нещо? Да, тренирам футбол. Какво ти харесва в спортуването? Ами, развличащо е и просто ми харесва. Всички знаем, че спорта е здраве и да създава много приятелства. Тренирам волейбол. Много ми харесва, защото то е здраве. Спортът е много хубаво нещо и след всяка тренировка аз се чувствам супер заредена, супер щастлива но също ме научи на много дисциплина. Участвам, защото е хубаво да спортуваш. Училищният двор бе изпълнен с спортуващи ученици. В единия край волейболистките показаха уменията си в този спорт. В другия край надпреварата бе в играта народна топка. Момчетата футболисти пък се надлъгваха в стремежа си да вкарат топката в противниковата врата. На фона на големия ентусиазъм на учениците да спортуват и желанието на учителите, които организират през цялата година различни спортни събития, се оказва, че основно училище Петко Каравелов няма изграден спортен салон. Учители и ученици споделиха, че си мечтаят за това и се надяват скоро с радост и удоволствие да могат да използват такова спортно съоръжение в тяхното училище.